първия мач с Нигерия, може би това беше за мен, сигурно и за моите колеги така е било, може би най-трудните 3-4 дни в нашата кариера като футболисти. Ние след мача с Нигерия, 2 дена не си проговорихме една дума. Всеки беше затворен в себе си да направи един анализ защо. ...24 часа преди мача с Гърция. Ние си повярвахме, че ние гръцки отбор ще го биеме с разлика. И 1-0 за България след това прекрасно изпълнение на Христо Сивко. Имахме проблеми също с съблекалната. Ицо нещо не му беше харесал състава тогава. Една голяма съблекална. Всеки загрява по различен начин. Това прави туп, баум, баскет. Двой някакъв кош. И тя дрънчи, това кош дрънчи. И се скарахме тогава с него, му се оправихме за първ път, за първи и последен път, когато сме се карали. Имало е спорове, и то сериозни, на висок глас, да, може да си теглиме по една майна до момента, много, докато 11-те излезат на терена. Това е в полза на отбора. Това е атмосфера, мъжка атмосфера, която трябва да бъде една атмосфера в един футболен отбор. Да загубиш 3-0 първия матч, да излезеш след 4 дни, да победиш 4-0, много малко отбори са го правили в света. Много малко отбори. По време на световното в Щатите, аз бях почти през цялото време с него. И той действително беше контузен и си спомням, че постоянно му биеха инжекции, постоянно беше на масажи, нали, на терапия. Той каза, ако ще половината крак да ми го няма, аз трябва да изляза на матч. Еми, тежко беше, но нито съм се оплакал, нито съм се скрил от някой матч, че трябва да не играя, че съм контузен. Напротив, всички матчи съм ги играл. Как съм ги играл, само Господ знае. Като дори мача е веднага оздравява на секундата. И тича като побъркан. Боичков посрещна тази топка с глава към Костадинов и Наско Сираков и Стоичков тича напред. Ето му Христо Стоичков какво ще направи. Направи най-идеалното, което може да се направи при тази великолепна контра. 61-а минута, за ново се окаже златна за българите в този мач. Нито възможност за контратака на нас. И това е неговата позиция. Какво ще направи Христо? 1-0 за България! Минутата е тепа Христо Стоичков. В неговия фантастичен, великолепен стил направи безпомощен Хорхе Кампос. Ето така, така трябва да играят нашите. Тук има един елемент, много важен в българския футбол. Чакай сега да ни всяко става. Да. Балъков Киряков. Да. Чакай сега. Е, оба! Пръст, че е без вазелин. Той гледа какво става. Гледа какво става просто. Той е цял българ. Аз никога не съм видял такива кадри, къде е... Yes. Какво е било? Yes. Битките бяха жестоки. Битките бяха жестоки, особено с... На маса бяха уникални битки. Ти поръчаше менюто на Бата Нейчо. Няма такова, yeah. Шкембе чурба, нервозни кюфтета, няма такова нещо в историята на футбол. Преди матч. Да, кебабченца е дрип. 400 грама кебабчето. Дан, че се е наказан да танцува хора. Някой танцува, той се опитва. Голете ли? След победата на Мексико, дойде мача с Германия. Така играехме карти по басейна, хапвахме, пивахме и започна нашия учител от немското потекло. Той е роден в Сливен, ама с акцента му е немски вече. Доктор на науките Йордан Лечков. Казвам, чета, ние ще победим Германия.
Аз му викам, тия германци са много тежки. Утре ще трябва да събираме багажа вече, да се поприготвяме. Той ми вика, брате, ние тия ще ги биеме, те са пълни некадърници. Те са пълни дърводелци, вика, а ще видиш, утре ще ги биеме. Ти беше най-големия нахалник от всичко. Та, за ти беше най-големия нахалник. Това се съждава малко по-семпичко и го знам. Би големите, за да станеш голям. Also zwei Zwent gegen Deutschland. Ja, ein zu zwei. Ich mich nicht. In Deutschland, in Schwerin. Am 10. Vorfahrt. Ich habe 1 zu 2 zu 3 drin. 1 zu 2 zu 3 zu drin. Чим брин до три, айде! Натюрли. Костната победа на България. Срещата започна. Първия сигнал на Жозе Торес прозвуча. Е тука, виж как го е стана. Е тука, може би, ако бяхме повели тук 1-0, виж го защитим. Де го, бре? Къде, бре? Бълък, вкара, е, бе, мама. Тук, ако ги... Това е рано-рано на го. Ние ще ме ги досаме, ама... Най-много да ги опънем 4-0 като гърците. Ми на половинето с Германия, тия с двамата с Бълъка и Ицо, едно ги удържахме голи до кръста, като петли скачаха в съблекалната един срещу друг. Краси Бълъков с Христо Стоичков реплики. Аз отивам по край тех, вече... И викам, добре, момчета, викам, ние играме с Германия, световен шампион. Вие сега искате 1-0, сега искаме да, ние да ги биеме с 2 или с 3. Нормални са. Не е нужно сега, когато трябва да почиваме, вие да водите някакъв диалог. Влизаме в коридора, аз ги отделих в една съблекална, къде не ги пуснах при останалите. Когато излизаме за втората част, всички останали ми викат, старши вика, къде са другите двамата? Викам, те си правят сами разбора оттатък. Отворих им вратата и викам, заповядайте за второто полувреме. В момента, когато взех топката, вътре в мен минава мисълта, че Щерка ми има рожден ден. Голямата Щерка. И казвам, ще вкарам гол. Залагам топката, обърнах се, погледнах само стената и викам, ако мине на стената гол, 2 метра назад, гол. И като вкарах гол, още като бих топката, и аз вече бях тръгнал на другата страна, аз усещах вътре, миризмата усещах. Усещах, че ще стане. Да видиш тези големи шампиони с наведени глави, как напуска стадион. 50-60 хиляди германци на стадион. Гледате, не знам, тук оставам. И как да знаете, ние сме българи. По-щастлив ден от това нямам аз. Това е целия... Това е пред целия път.
нокаут. Просто е. Бълбок, някога се повторили и това. Това е първата ми златна обувка, която 90-та година спечелих с екипа на ЦСКА, вкарвайки 38 гола в българското първенство. Когато бяхме на награждаването, си спомням, че ни дадаха ни по, там, по една топка в едни кръгове. Да опитаме дали може да ги вкараме като най-добри стрелци на Европа. Уго Санчес би, Лотар Матео спомня, че беше би, Линикер помня, че беше. И аз се обърнаха йо към Кройф и му казах, сега ще я вкарам. Това ми е втората златна обувка от Световното първенство в 94-та година в Щатите. Виждате, тук е купа на европейски шампиони, тук от първата ми купа, която спечелих на Испания. Тук са ми, това ми е медал от Световното първенство от 94-та година. Това е за мен остава така най-големият ми трофей, който най-много тежи. Това е златна топка 94-та година. Когато той взе топката, и така отдъхна, имам чувството, че цяла планина му се стовари, нали, от гърба, защото това му е било мечта от малък, сигурно не знам. Но това е най-щастливия момент, в който аз съм го видяла. To win this golden ball in Paris, we were, it was not only for him. I think he's always been proud of Bulgaria. He always was connected in all kind of ways within representing them or doing something, or and still he does.